Здравейте, приятели! Намираме се на река Искрецка, където се организира поредното зарибяване с балканска пастърва, организирано от българска мухарска компания BFC. Ако за първи път попадате в канала, аз съм Ванко. Аз съм Теди. И тук споделяме риболовни изгледи и емоции и всякакви полезни и интересни неща, свързани с риболова. Едно от тези неща, които са едновременно и полезни, и интересни, и много приятни, са зарибяванията с балканска пастърва, които се провеждат ежегодно и се организират от различни клубове, организации и частни лица. За съжаление, държавата не го върши достатъчно и се принуждаваме да го правим ние. Днешното зарибяване е организирано от българска мухарска компания BFC, линк към техния сайт ще сложа долу в описанието, а ние дойдохме просто да помогнем. Освен с Теди на реката сме и с моя малък голям приятел Самуил, който ще ни помогне, или по-скоро ние на него ще му помогнем, защото той е по-голям и по-здрав и ще носи повече. Ако съдържанието на канала ви харесва, искате да ни ударите по едно рамо, абонирайте се за него от бутона subscribe или абониране долу вдясно, а от камбанката изберете да получавате всички известия, за да бъде сигурно, че видеята достигат винаги до вас. В този канал качваме по едно видео седмично и по едно в другия канал, към който слагам линк долу в описанието. Слагам линкове и към няколко Facebook групи, в които качвам снимки и репортажи ежедневно. Ако видеята не ви стигат, заповядайте, присъединете се към тях, за да ме гледате още. В момента ние разселваме малките рибки в новия им дом, а сега ще се върнем малко назад, за да видите как започна всичко. Здрасти! Как? Здрасти, как? Добре. Ловихте ли? Да, малко. Имаш ли? Батоня. Здрасти, как? Идеално. Ти си пълно бойно снаряжение. Здрасти. Как? Добре. И ето го вече буса с рибките. Ти чури къде? Всеки чувал се дава на екип от двама души с автомобил и предварително се определя участъка, в който ще го пуснат, така че да се застъпи цялата река. На нас ни се падна участъка от Цени мост нагоре, който идва по реката го знае, и отиваме натам да разселим рибките. Разбира се, ще си обуваме кой ботуши, кой гъщеризон, за да можем да газим по реката и да ги разселим максимално добре. Аз ще си обува панталона Sierra, който ми е страшно удобен за такива бързи операции и места, защото се обува супер лесно. Самуил чуя снажен момък и той ще носи чувала. Първото нещо, което ще направим, като стигнем на реката, е да потопим чувала, както е все още вързан, за да се темперира. И сега Самуил ще потопи чувала във водата. Слагаме го тук и трябва да пусти поне 5-10 минути. Тези, които не са запознати с река Искрецка, това е една от нашите реки, които са в режим фани пусни. Този режим означава, че всяка една вълканка се връща във водата абсолютно винаги, без значение на ден от седмица. На останалите реки, които не са в режим фани пусни, също вълканките се връщат задължително, ако са хванати делничен ден. Последната година аз лично наблюдавам едно подобрение, хващат се по-големи риби в по-големи количества, отколкото предишни години. Вече изобщо по тази река не са изключени рибите над 40 см, над 45 даже. Последният ми риболов по нея, който беше преди 2 месеца, може би, хванах две риби над 45 см. Ако не сте гледали видеото, може да го направите в подсказката горе в дясно. Доста други колеги, мои приятели, също хващат много добри риби тази година, което е много радващо. Това, че има големи риби, означава, че се оставят да пораснат и че много хора ги връщат обратно. От към бройка, за съжаление, не е толкова добре, но затова има и друга причина, че заради голямата преса рибите са много набодени и са станали трудни. Сега ще се опитаме да отвържем чувала, за да не го режеме. Женските ногти идват на помощ и по-тънките пръсти. Няма ногти. Самуил с дебели такива, че не може да се справи. И сега вече чувалът е темпериран, успяхме и да го отвържем.
и ще прехвърлим рибките в кофите, с които ще ги разнесем. Първото, което ще направим, е да сипем вода от ръката в чувала, да го напълним горе, за да стане съвсем пълно темпериране и рибките да свикнат с водата на новия си дом. След като донапълнихме чувала с вода, изчакваме малко, рибките свикнат с нея, след това ще излееме част от водата обратно. И да падне една рибка в водата не е толкова страшно. И сега вече, след като изляхме част от водата, ще разпределим рибките в двете кофи. Така. И рибките вече са в двете кофи, равномерно разпределени с вода от реката. Един чувал е приблизително около 1000 рибки, което значи, че във всяка една кофа имам по около 500 рибки. Участъка, в който ще ги разселим, е достатъчно дълъг, за да не станат прекалено много на едно място и да не им достига храната и да бъдат по-лесна плячка на недобросъвестни риболовци на следващата година, когато ще достигнат до около една педя. Реката е карстова и рибките растат много бързо. Моите наблюдения са, че на края на следващата година една голяма част от тези рибки, които оцелеят, разбира се, ще са над 30 см. Ако сте фенове на балканските пастърви, на тези страхотни риби на точки, искате да подпомогнете нашия канал Ванко Краудфишинг, може да си закупите тениска Траутахолик, посветена на тези риби, и пастърловите ръкави Ванко Крафт, които са с уникален дизайн на странджанска балканка, хваната лично от мен, и са направени специално, за да пазят от слънце, от боболечки, от коприва и в същото време да пазят много хладно. Може да намерите тези неща на нашия сайт vancocraft.com, както и всякакви други риболовни тъкъми и материали за изработка на воблери. Слагам линкове долу в описанието. Взимам една кофа, тръгвам по този бряг, Самуил тръгва по другия бряг и избираме подходящи места да пускаме. И на всяко едно подходящо място пускам по едно кепче рибки, непрепълнено. Страшно са красиви малките рибки, като японския мамета са. След като пуснем рибки на дадено място, внимаваме да не стъпиме върху тях, защото те отначало замръзват и лягат по дъното. И ми трябва известно време да се окопитат и да се скрият някъде. Така че внимавайте, след като ги пускате, да не ги настъпите да ги сгазите. Самуил избяга напред, за да върви по-бързо и да разсели рибките в горната част на участъка, който ни се падна. А ние с Теди вървим по-бавно, защото тя е с ниски бутуши, и за да можем да снимаме и да ви показвам. И вървим към следващото място, където Теди ще пусне рибки. Избягваме да пускаме рибки близо до подмоли, до големи дупки и до предполагаеми укрития на по-големи риби, които биха ги изяли. Плитките места с клончета и храсти са перфектните за пускане. Пускам близко до храстите на тези клони, за да могат рибките да се скрият там. На тези ще трябва да и купим и високи бутуши, защото ниските за малко да прелеят. А сега, приятели, след като разселихме малките красавици в новия им дом, в участъка, който ни се падна, отиваме в кръчмата на село Искрец, където BFC ще почерпат с кюфтета и бира. Тези пичове отделят солидна сума от годишния си оборот, която дават за зарибяване на тази ръка и на други ръки, така че пазарувайте от тях, за да ги подпомогат. Слагам линк към сайта им долу в описанието. И така, приятели, след зарибяването и след кюфтетата от BFC, защото не ни стигна, дойдохме да си направим още едно барбекю. А вие следете канала, гледайте видеата, които ви се показват, ходете повече за риба през това прекрасно лято, зарибявайте любимите си реки, бъдете здрави и до скоро!